Здравейте и добре дошли отново. Днес искам да говоря как да изградите увереност, каза Ерик Лори. Няма ли да е чудесно да бъдете изпълнени с увереност? Хората ме питат често, какъв съвет имаш? Аз току-що се включих в мрежовия маркетинг. Какъв съвет имаш за мен? Можеш ли да ми помогнеш? Аз съм готов да започна. И моят отговор винаги е един и същ. Дали сега започвате, дали в свободното си време или цяло се занимавате само с това, фокусирай се върху уменията. Фокусирай се върху уменията. Някои казват фокусирай се върху горната линия, фокусирай се върху системата, фокусирай се на продуктите. Не, фокусирай се върху уменията. Увереността идва от компетентността. Ако ти си компетентен, знаеш как да изграждаш мрежов маркетинг, бизнес, ти ще бъдеш уверен. Ако знаеш какво да правиш, ти ще бъдеш уверен. Когато се научих как да разказвам историята си, моята увереност се повиши. Когато се научих как да презентирам, увереността ми се увеличи. Когато се научих как да намирам потенциални кандидати, моята увереност нарасна. Когато се научих как да се справям с възраженията, моята увереност нарасна. Когато научих как да запиша някого, който обмисля това, моята увереност се повиши. Вместо винаги да разчитам на други хора и на други неща, научи се да бъдеш компетентен. Знаеш, ти способен и нека ти покажа откъде да започнеш. Фокусирай се върху уменията, но нека ти покажа откъде да започнеш. Има 7 основополагащи умения, върху които трябва да усъвършенстваш. За да започнеш процеса към това да станеш професионалист от световна класа и да повишиш своята увереност. Първото умение е как да намирате потенциални клиенти и консултанти, бизнес партньори. Когато започвах, си мислех, че ти или познаваш много хора, или не познаваш и че това е от голямо значение. Че това дали познаваш много хора или не познаваш е много важно за твой успех, но впоследствие разбрах, че не е от чак толкова голямо значение. Намирането на потенциални клиенти е умение. Намирането на потенциални клиенти за твоя продукт е умение. Намирането на потенциални кандидати за твоята възможност, потенциални консултанти, бизнес партньори е умение. Така че първото умение е научи се да намираш потенциални клиенти и консултанти. Второто умение е как да поканиш тези хора. Да ги поканиш да погледнат, за да разберат какво ти имаш. Когато започнах си, мислех, че всеки ще поиска поне да погледне, но се оказа, че не е така. Трябва ни умение, за да може да предизвикаме човека поне да погледне. Трябва да имаш умение, за да накараш някой дори само да погледне. Така че как да поканиш, това е основополагащо умение и ние ще говорим за това. Не се притесняйте, ще говорим за всички тези умения в GoPro Insider. И сега 1. Намиране на хора, 2. Покана, 3. Как да презентираме продукта и възможността пред тези хора по начин, по който работи и се дублира. Умение номер 4. Как да проследяваш ефективно, да отговаряш на въпроси, да се справяш с възражения, да поддържаш разговора, да продължава. Умение номер 5.
как да започне клиента и как да започне новия дистрибутор или консултант при нас. Също как да финализираш. 5 е и финализирането и това как да започне човека да си ползва продукта и да се запише в компанията. 6-то умение е как да му помогнеш този човек да стартира, така че да има най-голямата възможност за успех. И 7-то умение е как да промотираш събития. Как да промотираш събитията на твоята компания, как да промотираш събития в Zoom, онлайн. Да се научиш как да промотираш събития е едно от най-високо заплатените умения в нашата професия. Така че нека обобща, за да може да си го запишете. Намиране на нови хора, покана към новите хора, презентиране, проследяване, финализиране. 5-то. 6-то е да помогнеш на човека да започне по най-добрия начин, за да има най-добрите шансове за успех. И 7-то е промотиране на събития. 7-то умение. Това са 7-те основополагащи умения, за които говоря в GoPro. И ще отделим доста време да говорим за това умение по умение. По време на това преживяване и обучение в GoPro Insider. Но ето твоята задача за днес. Първото, осъзнайте, че уменията, нищо друго, вие трябва да започнете и да усвоите тези умения, да ги научите. И задачата за днес е да напишете на хартия всички тези 7 умения и оценете себе си от 1 до 10, като 1 е ужасен, а пък 10 е от световна класа. Та първо осъзнайте, че най-важни са уменията, за да изградим увереност и след това запишете си тези 7 умения и се оценете от 1 до 10. Дайте си оценка за всяко от 7-те по-отделно и когато си дадете оценка и осъзнаете къде сте, си дайте сметка какво е необходимо да направите и съставете план, за да може да подобрите всяко едно от тези умения, като използвате това, за което вече говорихме. Използвайки хората, с които най-много общувате, използвайки средата, това, което позволявате да влиза в ума ви и не позволявате да влиза, използвайки план до ревю. Планираш, действаш, анализираш. И всеки ден да ставаш по-малко по-добър, за да може да усъвършенстваш всички тези умения и всеки ден да си малко по-добър в всяко едно от тях. Така че да извървиш пътя от аматьор до професионалист. И това ще го правим заедно, от аматьор към професионалист. От човек с добри умения към човек с перфектни умения от световна класа. И нищо не може да те спре да станеш от професионалист от световна класа, ако вземеш решение. Така че фокусирай се върху уменията, увереността идва от компетентността. Има 7 умения, с които да започнеш и твоята задача е да се оцениш по всяко от тях. Каква ти е оценката, на какво ниво си? Това е за днес и ще се видим утре. Увереността идва от компетентността. Усвояването на необходимите умения.